Приятели, аз съм Криси, а вие сте с моя канал. Днес ще ви направя един апартмент тур на новият апартамент. Виждали се? Да. Нашата входна врата. Ето я. Тя се същата, сменяхме само брава. Това тук е банята, която ще ви покажа след малко. Това тук е тоалетната, която също след малко. И искам да ми кажете дали това е на мама и тати или това. Или това е моето, това е на мама и тати. Кажете си. Помислете и пишете в коментарите. Имаме климатик. Така на братовчетка ми едно е лече. Якета, телици, раници. Това са ни две шкафчета за обувки и чехли. Отгоре имаме снимки. Мери Крисмас на всички. Тук е кухнята. С едно хубаво хладилниче. Ето ме и мен. Тази маса сега е в средно положение. Става и по-голям за 8 човека и по-малка за 4. Това е нашата гледка от кухнята. Долу към паркинга и гаражите. Ето ги гаражите. Това са гаражите. А паркинга е тук долу. Там има някаква кола. Ето го и климатика в кухнята. Не обръщайте внимание, сушилнята бръмчи. Котон. Фурна, които се бяха тук. Да, ужасно е мъгливо. Преди малко ни беше толкова мъгливо, сега стана ужасно мъгливо. Мивка с най-готиния чучур на света. Да. Имаме изолация. Не знам дали забелязахте. И че е ужасно мъгливо. Може би не се вижда толкова на камерата. Но не знам. Верно ли е най-мъгливото? Защото буквално е там нататъка някъде. Не знам даже как да въртна. Е нататъка, даже по-нататък. Даже може би от това ще се вижда по-хубаво. Е реката. Ето нататък е реката. Нататъка е реката. Няма да се види. А това тук е общината. Към кухненския бокс е същия. Сушилнята бръмчи. Отиваме в хола. Вижте само каква готина врата. Бяла с черна дърга. Тук в хола имаме камина. Ние сме на камина с пелети. Това е камината, това тачи го прави тук. Ето го това. Имаме една картина, Мартина. Имаме хубавко диванче, стария телевизор. Тук това. Надолу тук са вече големи подаръци, които не искам да показвам. Нова жест, който правя на мама и тати фокус е абсолютно всяка вечер. Също с картите. Знаете ли в тази черна кутийка какво имаме? Познайте и пишете в коментарите. Давам ви 10 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. О, добре, давам ви малко време още. Паузирайте видеото и напишете какво има според вас в тази черна хубава кутийка. Така, отварям. Готови ли сте? Знам, че искате да видите. Досещате ли се по ето тази картинка? Ето приближавам да видите.
Ето. Така. Махаме ето това чудо на чудесата. Вече можете ли да познаете? Да видим. Дронче, ето го. Моето дронче, хубавко, любимо. Това е с камера. Само да го наместим. Имаме дистанционно управление. Има и приложение за телефон, което нещо не може да стане работата с него. Ние стаче ще го пускаме да се зарежда. Само вижте каква ужасна дълга инструкция има. Ужас! Ето, нагъваме се. Поставяме се в кутията и слагаме и това чудо на чудесата, прозрачното. Затваряме самата кутия. Ето. И си я слагаме на мястото. Старото телевизорче. Сега отиваме в моята стаичка. Ето и нея. Ето хата, която ви е вече ужасно позната. Чакайте, че ще се блъсна в леглото. Тук имаме секцийка, гардероб, лещо, легълце, още един гардероб, бюро, нощно, радиатор, тераса, не виждате много хубаво от пердето, скрин, туалетка и моето любимо телевизорче. Отиваме към мама, те спалня там. Така. Сега на мама и те спалнята, готови ли сте? 3, 1, тръп. Старото се гардеробче, тяхното легълце. Още един гардероб до тавана. И моите слушалки. Какво ли правят там? Аз после може би ще ви покажа и батерията за дрона. Чия е една единствена. Сега тук да светнем. Готови ли сте? 3, 2, 1. Тарап! Имам парно, щуроти, бойлер, мивка, туалетна, душ, щуроти, вентилатор и това. Да, това тати го прави. Ето този прът трябваше да е там на ъгъла. Ама не стана и затова го сложихме за завеса. Сега отиваме към туалетната. Така, само да въгасим. Така. Тези двете. Това е за коридора, тези двете са за банята. Идваме тук. Пим. 3, 2, 1. Пишете в коментарите. Това на кого е и банята на кого е. Пим. И така, скъпи приятели, това е всичко от мен. Обичам ви, весели празници, весела нова година и да си прекарате хубаво с семействата. Чао!